Съвсем скоро може да се озове така положението във Висшата лига, че само три тима да играят в Шампионската лига, което вече си е сериозно. А това е Дуспа. Това е Дуспа за Карабах в 6-та минута. По колко елементарен начин само футболистите на Карабах се добраха до наказателното поле на противника. Кьеран Трипиер допусна топката да мине през краката му и препъна своя съперник. Боя. Бразилеца Ришард Алмейда. Той ще изпълнява. Стреля и вкарва 1-0 за Карабах. Точно като ви обяснявах, че трябва английските отбори малко да вдигнат нивото. Тотнам изостава в резултата. Ришард карва в 7-та минута на матча. Безупречно изпълнение на бразилския полузащитник. Вратаря хвана ъгъла, но нямаше шанс да стигне до тази топка. Гурбан Гурбанов виждаме на нашите екс, които обичат да броят броя на корнерите. Един на един. Хьон Минсон успява да реализира след това заспиване в защитата на Карабах. Центриране в малкото наказателно поле. Тотнам стига до равенството. Гледаме още веднъж. Сон е абсолютно сам. И виждате елементарно слабата проява на Ришард голмайстора, който остави футболиста на Карабах зад себе си. Вратаря остави Хьон Минсон да играе с топката, макар че тя беше на метър и половина от него. И равенство един на един. Един гол в гостуване в Европа. Не успя да се добре до това подаване Деле Али. Ламела сега. Добра игра на аржентинеца. Деле Али. Сон. Може би засада има тук. Не, вдигната засадата. Деле Али. Подаване и 2 на 1 за Тотнам. 30 минута. Отново Хьон Мин Сон е автор на гола. Но Деле Али е големия герой в случая. Той асистира за това попадение. Остава въпроса, нямаше ли засада. По-скоро беше покрит от Тансия Голи. Великолепно, тук си спря топката. Хлъзна защитника като на тобоган. И подаде топката към Хьон Минсон, който Деле Али. Това изява за момент на Садиков. Сега Ламела. Ще вкара ли Ламела? Да! 3 на 1 за Тотнам. 86-та минута. Ерик Ламела най-после успява да се разпише. И 6-та минута Тотнам вече праща резултата извън обсега на отбора на Карабах. Всичко започна с това изнасяне на Садиков, който явно беше се схванат крак, затова и загуби топката. Веднага му я отнеха. Виждате, той накуцваше. Един шот картон, между другото, за Деле Али и за Садиков, ето за тези разменени агресивни жестове.